Нашия лектор, това е Боян Круснов, работи в една фирма Storpool, правят им много здрав и много брутален сторидж. Темата ми е, ето я тук, програмиране на компютър кърнел за x86-64. Така, днес ще ни говори за компютър кърнели, което принципно аз го свързвам с графични карти. И там има такива. Ще го споменем. Но ще видим какво е точно. Това е Боян Круснов с доста опите, доста добър си програмист, доста често идва на OpenFest. Така че, аплодисменти. Благодаря. Корекция, не съм си програмист. Така. Който не знае за мен, аз от 99-та година се занимавам с някакви IT неща. Основно с инфраструктура. Основно с... не с приложения, а с инфраструктура. С неща, да се стоят дълбоко под приложенията ви и обслужват някакви пакети или заявки или такива неща. Нещо, за което ще ви говоря. Първо да се разберем какво означава заглавието. В много области има едни малки парчета код, които се викат толкова често, че се струват тия малки парчета код или да се изнесат в специализиран хардуер, или при липса на специализиран хардуер да се напише малка програма, която върши тази сметка. Върши тази сметка брутално ефективно. Много пъти по-добре, отколкото код, генериран от компилатор, може да я свърши. Тия малки парчета код се наричат Compute Kernels. Има ги в много различни области, ще стигнем до примери за такива неща. Това няма общо с кърнали на операционни системи. Просто думата се повтаря, съжалявам, не съм го измислил аз. Кога се налага да се пишат такива неща и кога не се налага. За повечето код няма абсолютно никакъв смисъл. Повечето код по света е логика, която не е горещ код, не е нещо, което се изпълнява толкова често, че да се струва да се оптимизира. Особено ако получавате 10 заявки на ден. Тоест, ако е за приложението ви, което някакви хора го посещават 10 пъти на ден, няма абсолютно никакъв смисъл да говорим. Ако установите, че някаква част от приложението ви е бавна, първите неща, които трябва да адресирате, са архитектурни. Не са да го пренапишем на асемблер. Първите неща са неща от сорта да ползвате worker процеси, които са на определено ядро, и тия worker процеси получават задачка, свършват я, получават следваща задачка, свършват я и така нататък, което още е известно като event worker модела. Да избягвате локове и контекст свичове, все едно, че с лоша болест. Защо? Защото локовете значат contention, т.е. ако имате някакъв шернат ресурс, имате 100 процеса, дето искат да го достъпва този шернат ресурс, в момент, в който един я го вземе шернатия ресурс, оттам нататък всички останали ще трябва да чакат. Затова се правят архитектурно неща, по такъв начин нещата, че да не ви се налага да имате локове. Примерно, всеки си има собствени ресурси, няма шерната памет. И третото, последното нещо е нещо, което забързва супер много приложенията, е по какъв начин са ви подредени нещата в паметта и по какъв начин, нали, в какъв ред ги достъпвате в тази памет. Тоест, memory архитектурата на съвременните компютри ви дава огромна разлика в производителността за sequential четене на памет и за рандом достъп до цялата памет. Също като харддисковете. На друго ниво, но същия принцип. Дори и за проблемите, значи да кажем, че сте хитнали проблеми, които напълнили сте си производителността, искате още производителност, имате 10 сървъра и те не се справят с вашия workload. Дори и за тия, след като сте свършили с архитектурните подобрения,
Следващото нещо, което трябва да направите, е да гледате алгоритми и структури от данни. Примерът, който съм дал тук. Колко от вас са програмирали на C някога? Ей, супер. Колко от вас са програмирали на асемблера за какъвто и да е процесор? Добре, а за X86? 3-4 човека са писали на асемблер за X86. Супер. Още ли? Ще се опитам. Бачка ли контрол плюс тук? Не. Добре. Така добре ли? Та задачката е следната. 3x3. Представете си игра, в която полето е 3x3. Числата от 1 до 8 са подредени в полетата. Има едно свободно поленце. Свободното поле може да го движите нагоре, надолу, наляво, надясно. Okay. Задачата е при дадено начално състояние как да стигнем до крайното състояние с минимален брой ходове. Знам, че не ви се струва общо да има тая задача с нещата, за които говорим, но изчакайте малко. Това някой, който няма инструментариума да се сети за алгоритъма и за какви структури от данни ще вършат работа за тая работа, ще каже пълнокожене. Ще пробваме най-различни ходове и това ще свърши работа. Броя на състоянията на тая система е само 300 000, което накара да се замислим малко. В общи линии правим граф на състоянието на съседствата, пускаме вълна от началното състояние и запълняме пътя, елементарно. Като хитнем крайното състояние, спираме и проследяваме пътя назад. Okay. Сложност потенциално 400 000 по константа, брой операции. Следващата стъпка, това цялото нещо може да се прекомпютне веднъж, за всички начални състояния да го сметнем и да запишем какъв е резултата. Количеството памет след прекомпюта, който е пак около 400 000 операции. Количеството памет, което ви трябва да запомните резултата за абсолютно всички възможни входни състояния, само 90 килобайта памет. Това са елементарни алгоритми и структури от данни. Затова не ви трябва да пишете на асемблер, нито пък да пишете на C. И да, ще трябва да обръщаме пермутациите в числа и омага, голям проблем ще трябва да адресираме битове. Fucking deal with it. В смисъл, какво толкова страшно? Граф с 400 000 нода в него. Страшно ли? Какъв е проблема? Благодаря за вниманието. Това беше моята лекция. Не. Аз ще се преместя да седна, защото ми е неудобно да стоя прав. Нататък. Всъщност, като минете и през алгоритми и структури от данни и установите, че с алгоритми вашия проблем не може да се реши, нито с архитектура, нито с алгоритми вашия проблем може да се реши. Имате това едно малко парченце код, дето толкова много пъти се хитва, че ако не го направим 100 пъти по-бързо, нещата ще фръкнат. Тогава стигате до нещата, за които говорим. Преди това няма никакъв смисъл да се занимавате с тях. Защото е много усилие за човек, нали, да я свърши тази работа. Струва ли се да инвестирате човешкото време, за да направите това нещо да работи много пъти по-бързо? И малко видеото имам за въведение. So I'm interested to how you got to that design. I'm presuming the approach involved quite a lot of experimenting and running different, you know, trying different approaches. Yeah, a lot of those designs, I was familiar with them for a long time. But back in the 1990s, I had the pleasure of working alongside one of the chief architects of Tandem,
So I was exposed to these type of designs early on in my career, and have built many systems since. As we sort of came through, what I'd seen at Betfair and what I've seen with other exchanges was happening. This sort of thinking is becoming quite common. When you have got incredibly high write rates or transactions that are contending on the same data, this is common within financial exchanges or sporting betting exchanges. All of the activity tends to be on one particular event or one particular instrument. Like if you take sports betting, for example, it's all going to happen on the big game that's happening right now. Also, games are not scheduled to conflict with each other because of the viewing side. So you can't cluster that and make it go wide because all of your data is contending on the same thing. Same thing happens in finance. You'll find that particular financial instruments or companies are treated much more than others. So you have to work out, how do I solve this problem in a serialized fashion? I just can't shard it and make it go wide. And those type of designs have been around for a while. I've seen many of the exchanges now globally since the LMAX, and even during my time at LMAX, and all the designs end up being incredibly similar. A lot of it's the devil in the detail and how well people execute on these designs for ultimately how well they perform. You can take exactly the same two designs, but one's a bit more sympathetic to memory layout or how many branches there are in the code, and as a result get significantly different throughput and performance characteristics, but still the same basic design. They all perform very well, it's just whether their performance is absolutely stellar. And is that sort of understanding the hardware platform that you're running on, that's what you mean when you talk about mechanical sympathy, I guess? Very much so. So the mechanical sympathy term, blatantly stolen from Jackie Stewart, the racing driver, who said that to get the best out of any car, you have to have a sympathy for how it actually works, and then you can work in harmony with it. Do you think the problem of developers maybe not understanding the hardware that their programs run on is something that's got worse over time? As we've got more abstracted away? Interesting the choice of worse. I think people aren't even aware of it as an issue. I cut my teeth with computer programming in the 1980s, back whenever we had ZX80s, 81s, and Spectrums, and all of that. My era as well, yes. You had to deal with memory directly. Yes. Like, I remember programming in assembler, and then C came along, and I thought, oh yes, C, a language in which I can actually write function calls without all of the pain. But you become intimately aware of memory, how much memory you had, how restricted it was, and how it worked. Otherwise, you couldn't make these things perform. I think it's a... В обобщение на това, което казва човека, оптимизации, за които говорим тук, е невъзможно човек да ги прави без да разбира платформата отдолу. Без да разбирате хардуера, нещата, за които говорим, просто тотално не може да се ориентирате какво ще работи по-добре и какво ще работи по-зле на него. Така. F5. Супер. Другия източник на вдъхновение за този толк идва от DJB, толка на DJB, The Death of Optimizing Compilers. В общи линии, цитат на Кнут, програмистите губят огромно количество време в нещо, което се нарича premature optimization, т.е. без да има нужда да оптимизираме също, което ви казах. И правете го само като има смисъл. И историята в общи линии е, че с течение на времето ефекта е, че компютрите стават по-бързи, хората почват да вършат все повече работа с тях. Тоест, в момента, в който компютъра стане достатъчно бърз за 10 мегапикселови JPEG-и, хората почват да търкалят 20 мегапикселови JPEG-и на тия компютри. И всичко продължава да е също толкова бавно. Има повече пиксели, ама голяма работа. И така нататък, и така нататък. Тоест, компютрите стават по-бързи, програмите, които пишем, стават все по-перформант и така нататък. Твърдението, основното твърдение от този толк е, че в момента има огромно неразбиране за това как изглеждат профилите, т.е. натоварването на различните парчета код. Традиционното мислене е, че профилите изглеждат плоски, т.е. в една добре оптимизирана програма има всяко парче код от нея харче еднакво време.
Нали? На практика има много примери, много примери, в които не е така. Тоест има малки парчета код, които вземат 90% от процесорното време. И това са малките парчета код, които си струва да се оптимизират. Двата примера, които дава. Единия е криптография, чача 20 шифъра, които Cloudflare са публикували някакви неща за него. При който асендърския код, който ползват, изглежда по този начин. Това е пример за вътрешния цикъл на въпросния асендърски код. Какво е това? VP е префикса на Intel Instruction Set за AVX инструкции, т.е. 128-256 битови вектори. И са събирания, ксорове, шифтове и така нататък. Защо, питате, Optimizing Compiler не може да се справи с, нали, компилатора да го продуцира този асендърски код? Защото компилатора просто не разбира какво се опитвате да правите. Компилатора не разбира алгоритъм, който имплементирате, компилатора няма как да предположи какви оптимизации имат смисъл за него и какви нямат. И тоест, винаги в този тип работа винаги се стига до човек да трябва да помага много. И като човек трябва да помага много, в крайна сметка човек пише асемблера. Нали? Може би не човек пише всеки ред от асемблера, може би човек пише програма, която пише асемблера. Нали? Един вид специализиран компилатор за тези неща. И любимите ми има едно твърдение, че в Википедия всичката информация в Википедия е вярна, с изключение на нещата, за които аз знам. И това е пример за такова нещо. Нали, Википедия твърди, че 90-те години дори за performance sensitive код оптимизиращите компилатори са били най-доброто нещо на света и човек не може да се справи по-добре от тях. И втория пример, който давате, на LuaJIT интерпретатор е писан на асемблер. Защото компилаторите не се справят достатъчно добре. Така, къде се случват такива неща? Къде ги намираме тия compute kernels, дето си струва да се пишат за тях? В криптография, в компресори, декомпресори и за и лоси компресори и другите зипове и нали, всичките видове компресори. В симулация на физика разбирайте игри. High performance computing, runtime и виртуални машини и в типа неща, които ние се занимаваме с тях. Тоест процесинг на пакети, storage операции и такива неща. Нещо, което съм пропуснал тук е аудио, фото и видео манипулации. Примерно, compute kernels се ползват за скейлинг на картинки. Дали? Стигнахме до... Казах, че е нужно, трябва да разбираме какъв е хардуера под нас, за изобщо да може да правим нещо смислено. И сега ще проведа 10-минутен курс за x86 архитектура. Моите любими, нали? Максимално количество информация в малко време. И първото нещо, което искам да кажа за това нещо е ох. Значи, това е десетки години наслагвани едно върху друго неща. Просто ужасно. Отгоре надолу. Това е блокова диаграма на един типичен сървър в момента. Не е много типичен, но нарочно съм подбрал такава, дето показва всичките възможности на процесорите. Двупроцесорна машина, имате някакви връзки между процесорите, някакви канали към памет, PCI Express към тях. За нещата, които говорим, живеят, работят и тук вътре в тия процесори. Okay? Следваща точка, вътре в процесора какво има? Има on-chip network, на която мрежа са свързани 10 ядра, 12 ядра, 12 Layer 3 кеш бъкета, т.е. памет, която вие от програмата не може да адресирате, обаче автоматично се появяват, нали, зареждат в нея някакви неща, кеш. За примерния процесор са 30 мегабайта памет кеш
Total и така наречения Uncore, в който са една камара PCI Express Lanes. Може да намали звука само с 5%, защото има фидбак. Благодаря. Два двуканални memory контролера, които ви дават 4 канала към памет, и два QPI контролера за връзка с другия чип, които на тая диаграма бяха, нали, ето тези двете връзки до другия чип. На повече сокетните машини има повече неща в Uncore. Нали, примерно има 4 QPI връзки. И кеш кохеренси логиката е там. Стъпка надолу, всъщност кода, който пишем, не работи някак магически на целия процесор или на целия сървър. Кода, който пишем, работи на едно конкретно ядро в него. Haswell ядрото, за изненада на много хора, които не са запознати, е същото в моя лаптоп, каквото е в 20 000 долара в сървър. Няма никаква разлика в способностите на ядрото на моя лаптоп и на 20 000 долара сървър. Разликите са в колко лерти кеш има и така нататък. Нали, в неща, които са извън ядрото. И в моя лаптоп и в скъпия сървър. Скъпия сървър има десетки пъти повече ядра от моя лаптоп. Нали. Моя лаптоп горки е с 2. Това нещо е с 24 ядра. Нали. Някакво количество кеш, следваща иерархия кеш, още една иерархия кеш, още едно ниво кеш, layer 1 кеш, translation local side buffers за... Значи в тази архитектура има, както и в повечето модерни, има пейджинг, което значи, че адресите, с които работи програмата ви, не са физически адреси. Те се превеждат по някакъв начин през едно нещо, което се нарича пейдж таблица. Translation local side buffers са специализиран кеш за пейдж таблицата. Тоест нещо, което позволява на процесора да превежда. Има instruction decode, има операции micro op cache, branch prediction със собствен кеш и така нататък и така нататък. Има и scheduler или още известен като фабрик. Искам да ви покажа една картинка тук. Така, значи е тая цялата картинка, през която скролвам в момента, е едното ядро. Това всичкото е вътре в Haswell ядрото. И това нещо е micro-op кеша, 1500 микрооперации има кеширани в него. Какво значи са кеширани в него? Значи, ако се наложи да се изпълняват, няма да се наложи да декодва инструкциите отново. Те, нали, вече са декоднати инструкции и ги държим. Имате instruction decode, instruction fetch pipeline отпред, който е десетки цикли. Нали, т.е. да дойде от layer 1 кеша инструкцията до процесора е много бавна операция. Имате 168 integer регистъра и 168 AVX регистъра. За тия, дето са писали на X86 Assembler, съжалявам, че сте толкова малко в залата. Знаете, че всъщност в instruction сета регистрите са 16, нали, не са 168. Ще стигнем до там защо му трябва толкова много регистри. Има едно нещо, което е scheduler и фабрик, т.е. нещо, което свързва, това е средата на ядрото, нещо, което всъщност върши работата. И имате arithmetic logical units около него, които могат да събират, да умножават, да ксорват и така нататък данни. Имате логика за четене и писане от паметта, която нещо, нали, може да се обърне внимание, че инструкциите идват от едната страна на ядрото, данните идват от другата страна. Тоест има тотално различен, примерно, тотално различна логика за предиктване на кеша за инструкции и за данни. Има два отделни кеша за инструкции и за данни, две отделни TLB-та за инструкции и за данни. В Instruction Set архитектурата това тотално не се личи. Тоест, това е в тази имплементация, така, в Instruction Set архитектурата не пише такива неща. Там пише всеки адрес е адрес, ако искаш да четеш от място, където изпълняваш инструкции, няма проблем, че ти. Нали? Но като четеш данни, като се изпълнява с инструкции. Какъв вид машина е това? Въпросното Haswell ядро е Superscalar Out of Order машина. Какво означава това?
Значи, че има много arithmetic logical unity, може да ги видите всичките подредени тук. И може да изпълнява суперскейлър, значи може да изпълнява много инструкции във всеки цикъл. Тоест това нещо е способно да вземе 4 инструкции и в един цикъл да ги изпълни, ако 4-те инструкции са правилния вид. Ако 4-те инструкции могат да се подредят по тия, да минат през 4 порта, 4 порта на шедюлъра и да се подредят в съответните arithmetic logical unity, нали? И да се изпълнят в един цикъл. Okay? Микрооперациите се диспачват от шедюлъра, като микрооперациите, всъщност нещо, което правят е, че диспачнатите микрооперации на всеки цикъл програмират фабрика, програмират нещо, което закача arithmetic logical unit-ите един с друг. Какво означава това? Че ако имате някаква сметка, A плюс, плюс B по C, примерно, на първия цикъл може да вземете регистър A и B и да ги съберете. На следващия цикъл може резултата от това да го дадете на мултиплайер, който да, нали, да вземе A плюс B и C и три цикъла по-късно да ви даде резултата. Обръщам внимание на едно време на 6502, преди много години, на 8-битовия процесор, такова нещо нямаше. Тоест идеята, че като имате инструкции, дето работят върху същите данни, те да се изпълняват в последователни цикли. На SuperScalar Out of Order машините, алута, които ще вършат работа в последователни цикли, се свързва директно едно с друго. Тоест няма едното прави сметката и записва в регистрите, и после другото ще чете от регистрите, за да върши сметка. Това ще е загуба на цикъл, няма смисъл от нея. Може би микрофона трябва да го премести по-късно. Хората в края на залата, имате ли проблем с този екран, освен Явор? Оф, фак. Добре, пробвам се да го оправя. Още? Айде още 2 стъпки. Регистрите, които оказвате в програмата ви, в асемблерската програма. Значи, там в асемблерската програма пише събери регистър А с регистър Б, на следващата стъпка и запиши резултата в регистър С, на следващата стъпка пише събери регистър Б с регистър С. Тези регистри, за да направите нещата, за които говорим тук, трябва да престанете да мислите за тях като сторич. Те не са памет. Тези регистри са имената на връзките между инструкциите. Тоест, представете си инструкциите като кутийки, които се движат свободно в пространството. Регистърът е просто името на изхода на едната инструкция, който отива като в хода на другата инструкция. В микроархитектурата на практика така се случват нещата. Тоест, шедюлъра, една от нещата, с които се занимава, е да следи на всяка инструкция дали всичките входни данни вече са се появили. Тоест, ги имаме тези резултати. И може да изпълнява инструкциите, за които всичките входни данни, всичките резултати вече ги има. И тия 168 регистъра са, защото връзките между инструкциите, които са в буфера, има едно нещо, се казва reorder буфер, са доста повече, отколкото instruction set регистрите. Защото в асемблерския ви код може да преизползвате регистъра. Има само 16 регистъра, може през двете инструкции същото име да го ползвате за различни неща. Но машината отдолу, начинът по който работи, е, че тая връзка не е, нали, не е място в паметта, тая връзката между двете инструкции е линк, през който се предават данни от нали, резултата от едната инструкция, влиза като вход на другата. Алутата се свързва директно едно с друго. И
населението, популейшена от Arithmetic Logical Unity е странно. Що е странно? Защото е еволюирало с времето на базата на това какви Logical Units има смисъл да има процесор. Тоест това е базирано на анализ на истински код и всяка следваща генерация процесори подбират какви неща да има в тях на базата на това съществуващия код да може да работи добре. И по-малка част за нови неща. Как е странно? Ами, примерно има един logical unit, да се казва fast Lea. Lea е инструкция в x86 instruction set, която означава load effective address, която е направи сметка за адрес, която е база плюс offset по стъпка. И тая сметка е заради обратно в регистър. FastLayer е нещо, което може това събиране и умножение да ги прави за един цикъл. Нали? Затова има специализиран logical unit един брой. За разлика от нормалните logical unit, от които има три. Тоест, ако правите събиране, може да направите три на цикъл. Ако правите умножения, може да намерите, че има само едно умножение. Умножението отнема три цикъла. Като пуснете едно умножение, след три цикъла му получават резултата. Обаче, той е пайплайн на този юнит и на всеки цикъл може да му давате ново умножение да върши. Като всяко от тия умножения свършва три цикъла по-късно. Машината е странна. Цяло чудо е, че компилаторите се справят да правят смислен код за нея. За тая странна машина. Да. Каква ни е задачата, която ще се опитаме да имплементираме на тая машина? Задачата е да се напише 64-битова оптимална error detection checksum. Това е като CRC-тата, не е като normal general purpose hash functions, не е като криптографи hash functions. Друг клас hash функция. Ако знаете какво е CRC, се ориентирате за какво става дума. Трябва да работи върху variable size input и трябва да е брутално бърза. Що трябва да е брутално бърза? Защото това е едно от малкото неща, примерно в нашия код, едно от малкото неща, които трябва да докоснат всички данни. Тоест, като ни дадат данни за писане, повечето ни работа е metadata. Тоест, къде е офсета, къде в паметта се намират данните и така нататък. Това е едно от малкото неща, които всъщност трябва да почитат всеки байт, който са ни дали и да свършат някаква работа с него. И е bottleneck поради тая причина. Алгоритъма, който сме дизайнали за тая цел, се казва WSC2, който веднага след OpenFest ще взема да публикувам код на темата. Е тип Weighted Sum Code. Weighted Sum Code е класа алгоритми за това нещо. Нещата, които сме подбрали ние са Prime константата сме подбрали внимателно. Ей, тая константа сме подбрали ние и множителите сме ги подбрали ние. Иначе това е нормален weighted sum code. Как работи нещото? P0 е ксора на всичките входни думи. Думите са 32 битови, чексумата е 64 битова. P1 е ксор сумата на careless multiplication на първата дума с първата константа, първия множител, плюс втората дума по втория множител, плюс третата дума по третия множител. Където плюс XOR, по е careless multiplication. Тоест това е събиране умножение не в нормалните числа, ами в едно друго поле. Затова са малко по-различни операциите. И сумата е concatenation на едното и другото. Стигнахме до показване на код. Да. Ще слушна на другия терминал обаче. Защото в фонзи нищо не се виждаше.
Въпроси до тук? А, или показах кода и след това питах за въпроси, проблем. Окей. Референс имплементацията изглежда последния начин. Значи, имате основен цикъл. А? Съжалявам, нищо не мога да направя. Да, има основен цикъл. Основният цикъл ходи по данните. Тук зарежда едно парче данни, 32 бита от входа. Акумулира го в P0, защото P0 ще е ксора на всичките входни данни. И смята, акумулира в P1 нужните неща. Тоест, този вътрешният цикъл е Keras Multiplication с WI, с IT-я множител. Това прави вътрешният цикъл. И завършваща работа, смесва сида, прави полиномиал мода и конкатенейтва двете неща. Това му е референс имплементацията на нещото. Референс имплементацията. Това е референс имплементацията, опакована в малък тест за правилност. Тоест, това се сравнява в случая референс имплементацията със себе си, защото няма втора референс имплементация. И тест за скорост. Теста за скорост го пробва на 16 байтов вход, на 128 байтов вход, 256 байтов вход и така нататък. И ни казва, че нещо работи с 100 мегабайта в секунда. Сега въпросът е 100 мегабайта в секунда много ли са, малко ли са, какво ви е усещането за това? Референс имплементацията, асемблера изглежда по този начин. Малко е разместен, съжалявам. Просто не е фикс туит фонта. Това е вътрешният цикъл. Добре се е справил компилатора. В смисъл, това е GCC версия 4.9, Node 3. Каквото сме му казали, това е направил. Нали, шифтва QI, шифтва I надясно, смята P1 XOR QI, проверява дали е вярно и дали той би трябва да се сложи вътре и сетва P1 с новата стойност. Нали, примерно, хубави неща, които е направил, и тази стойност е сметната спекулативно. Т.е. тази стойност не знае още, на този ред в кода не е ясно още дали ще му трябва стойността или не. Проверката е след нея, което позволява на процесора нали, да подреди операциите по правилния начин в изпълнението. Няма обвинение към компилатора тук. Компилатора, каквото сме му казали, това е направил. Нали? Ефектът е, че въпросният код върви с 100 мегабайта в секунда. Може ли да го направим по-бързо? И вашето усещане какво е? Колко пъти по-бързо може да стане това нещо? Това е нали, референсът код на C се пак. Нали? Не тръгваме от Python, където има още 200 пъти. Значи, production кода работи по и този начин, в общи линии. Тоест има 100 пъти разлика между референс имплементацията на C и production имплементацията на C. Как се пишат тия неща? Опциите са... значи за конкретния проблем няма абсолютно никакъв смисъл да праща човек данните до видеокарта, която да прави сметката и да връща данни обратно. Просто има твърде малко бандвидт и твърде много лейтънси до видеокартата и обратно. Затова сме се спрели на имплементация на X86 за X86 ядрото, на което се случват нещата. Няма никаква комуникация. Нали? Просто имплементацията е function call, function call свършва работата, връща се обратно. Okay? Бихме могли да ползваме OpenCL за тая работа, защото OpenCL компилатора има X86 таргет. Т.е. може да напишете компют кърнала на OpenCL и той да опутне. Това, на което сме се справили, начинът, по който сме го направили, си с интелските intrinsics за конкретните инструкции. Ще ви покажа след малко. Третата опция е директно асемблер. Т.е. нищо не възпира директно да опутвате асемблерски код, който да върши тази работа. А,
подбора на... Споменай ви, че популацията на лута е много странна в този процесор. Подбора на инструкциите, които ще ползвате, е от огромно значение. Очевидната инструкция, която човек би могъл да ползва, е едно нещо, което се казва PCLMOL. Това е паралел, т.е. векторен Kerylis Multiplication. Точно нещо, което ни трябва. Перфектно. 64 битови входове, 128 битови изходи. Това значи. 2 по 64 на 128 бита. Latency и throughput на тая операция на Haswell са 7.2, което значи през два цикъла може да ишувате ново такова. Всяко от тях отнема 7 цикъла. Алтернативната инструкция, която бихме могли да ползваме, как сме съсетили, нали, човешкият мозък е страшна работа, как сме съсетили, никой не знае, е едно нещо, което се казва VPXOR, което е просто XOR, ама на много неща едновременно, което взима две 256 битови неща и отпутва едно 256 битово нещо, което лейтенсито му е 1, трупото му е 0.33. 0.33 значи може да, процесора може да ишуване три такива операции всеки цикъл. И след цикъл, нали, след един лейтенси, значи след един цикъл имате резултата от това. Okay? Разликата за нашето конкретно приложение между двете инструкции е 48 пъти. Само от подбора на инструкции 48 пъти разликата. Без никакви други промени по кода. Okay? Откъде се четат тия неща? Има Optimization Guide, който е един PDF, който може да се дръпнете от Intel. Ето така се казва PDF-а. Architectures Optimization Manual, нямаме време да го отваряме сега. Също за Intrinsics има ето този Intelски сайт, който е полезен, в който може да видите в SSE2 XOR, нали, в Intrinsics е начин да пишете асемблерски код без да пишете асемблерски код. Нещата, с които оставяте част от работа на компилатора, какво оставяте на компилатора? Оставяте шедюлинг на инструкциите, да ги подреди в някакъв ред в асемблерския код, но също оставяте на компилатора подбора на регистри. Тоест не се занимавате вие да мислите кой регистър къде ще ползвате, компилатора ги избира. Така. Ще ви покажа другата. Дай да го синтакс хайлайтнем, че повече се чете. Как изглежда кода? Този код не е писан на ръка. Това е код, генерирал на програма на Perl. Тоест написал съм програма на Perl, която генерира ето този C код, който след това минава през нормалния компилатор, който подбира регистри и подредба на истинските асемблерски инструкции отдолу за него. Ето това, например, е Intrinsic. Това казва, зареди 128 битова стойността от неалайнат адрес в паметта. Зареди я в регистъра, който си избрал за променливата Q. Тоест не му казвам регистър XMM0, му казвам регистъра, който си избрал за променливата Q. Има ни if-ове и go-тота в този код, които не трябва да вършашкат. Част от нещата, дето се налага човек да ги знае за процесора, е, че бранч предиктора работи по определен начин. Тоест, ако си подредите кода по определен начин, бранч предиктора му давате хинт, че трябва да, нали, трябва да вземе джъмпа или да не вземе джъмпа. Ако е надолу е едното, ако е нагоре е другия бихейвиер на бранч предиктора. Тоест, кондишените и джъмповете са безплатни. Не забавят рънването на програмата. Ако бранш предиктора предикне правилно. За което му се помага, със и това нещо тук, но нямаме време за него. И как работи тази работа? Дали не можем да превърнем скъпите CLMOL-ове в XOR-ове? Отговор може, много просто. Взимаме и тази формула, връщаме се в пети клас и вадим пред скоби.
Тоест, каквото намерим, че еднакво го вадим пред скоби. Какво се получава ми W0123 и така нататък изглеждат последния начин. Тоест, в някои от тях има 2 на нулева, в други има 2 на първа и така нататък. Изваждаме 2 на нулева, 2 на първа, 2 на втора и така нататък до 2 на седма пред скоби. Изваждаме 2 на 25-та пред скоби, защото го има във всичките. И нещо, което остава накрая е XOR на всичките входни данни, шифтнат с 25, XOR на и тия входни данни, шифтнат с нищо, XOR на и тия входни данни, шифтнат с 1 и така нататък. И Kirillus Multiplication на останалите неща. Сега какво ще правим с този скъп Kirillus Multiplication, дето стана там? Установяваме, че тия неща всъщност са еднакви. Остатъка, ремейндъра е еднакво, ремейндър 0 е еднакъв, е равен на ремейндър 1 и така нататък. Последно нещо. Един от инструментите, които Intel са били така добри да ни дадат, едно нещо, което се казва IACA, не си спомням в момента точно съкръщение от кое. Казва се и тук, Intel Architecture Code Analyzer, което е правено, ама точно за нещо, което ни трябва. Това е правено за анализ на компютър kernel за x86. Какво ви дава това нещо? Това е сендърския код, който изгенерира компилатора. Нали, примерно там в C кода пишеше нещото XOR равно на друго нещо. Тук пише VIP XOR това нещо там. Нали, в случай нулиране, не намерих правилен. Правилен пример. Колониите какво означават? Колониите са отделните портове от онази диаграма, която ви показах. Значи, ако се върнем на диаграмата, тук пише порт 0, порт 1, порт 5, порт 6. Всяка колона ви казва този порт от процесора, дали този цикъл е бил зает или не. Тоест, може да видите, че това MOVQDQ се изпълнява от ALU-то, което е на порт 3 на процесора. И това е от мен. Просто свърши времето. Въпроси или не? Въпроси, за съжаление, не остана време. Който има въпроси, да намери Боян някъде отвънка и да си поговори с него. Имаме 15 минути преди следващата лекция на Майкъл.